съм Методи, до мен е Николайчо и преди малко видяхте Валио Чунчета. Тримата преди около 2 години започнахме да почистваме на Струма. Видяхме, че не може да се справиме с това нещо, с това почистване. Колкото хора да съберем не е възможно, но със сигурност ще е по-добре да дойдат повече хора на 26-те събитие, което подготвиме, да почистиме ударно и след това да се опитаме да заспрем замърсяването и идването на толкова много боклук в река Струм.